Здравейте! Замисляли ли сте се всъщност как е започнала житейската ви история? Дали още когато сте поели първата си глътка въздух и тогава когато сте се родили? Дали на по-късен етап, тогава когато сте започнали да изграждате съзнателни спомени? Обикновено за повечето хора това е в първите години на детството, за някои хора е на доста по-късен етап. Дали пък житейската ви история не е започнала още по-рано? Там в утробата на майка ви, тогава когато за първи път сте се свързали с нея и физически, и емоционално, дали не е още по-назад във времето? Когато родителите ви са взели решението да имат дете и са измислили определена фантазия, представа, свързана с това какви ще бъдете вие, или пък не са очаквали дете, обаче момента, в който са разбрали, че ще имат дете и ще стават родители. Можем да се връщаме и още по-назад, и още по-назад. Можем да си говорим за това дали пък житейската история не започва тогава, когато трансгенерационно не се продължава един цял род или една цяла култура. За всички тези неща днес ще си говорим с моята събеседничка, професор Моника Богданова. Моника, здравейте! Много благодаря, че приехте поканата и добре дошла в подкаст. И аз благодаря. Ще ви помоля да се представите за нашата аудитория и да им разкажете малко повече за себе си в началото. Психоаналитик, преподавател в Софийския университет. Малко нескромно може да прозвучи, но преди 15 години един от първите психотерапевти тогава, които имаха смелостта да кажат, че с бебето може да се прави психоанализа. И от чудо то отговаря също така, освен че е важно да чува това, което му се случва и да бъде назовано това, което майката и таткото имат като въпроси. Човека, който 15 години последователно, упорито и устойчиво мисля, развива едно поле заедно с френски психоаналитици. Иначе вярвам в каузите все още. Смятам, че и вашата е такава и затова участвам. Да видим какво ще се получи с нашия разговор днес. Да, надявам се и на нас на първо място на нас да ни бъде интересно и приятно да си говорим. Вярвам, че след това ще бъде предадено и на хората, които биха гледали епизода и така. Аз се чудех как да започнем епизода, всъщност след представянето вашето, защото споменах за измислянето на бебето. Доколко е важно това, по какъв начин сме били измислени. Ние ще стигнем и до говоренето с бебета при всички положения, но си мисля, че преди да си говорим с бебетата, една важна част наистина от това старта на тази житейска наша история, като че ли се полага много по-рано, още когато бебето е измислено. Преди няколко епизода направих такъв за нарцистичното личностно разстройство. И там говорих именно много за измислянето, доколко начина, по който тези хора, които вече са пораснали, са били измислени като бебета, по какъв начин, техните родители какво са вложили като мотивация, свързана с това да имат дете. И тогава имаше коментари след този епизод, свързани с това всъщност по какъв начин това измислене е важно изобщо. И заради това ми се иска да се върнем и да започнем може би оттам, но не толкова за нарцистично личностното разстройство, а въобще според вас, аз също мога да кажа мнение, по какъв начин и защо да е толкова важно самото измислене, още когато бебето изобщо го няма на практика, физически, дори в корема на майката. Сигурно знаете, че в психоанализата има различни школи. Аз харесвам Лакан, въпреки че не го разбирам до край. Харесвам Долто и смятам, че не е до края разбирам. Но той е казал, че бебетата се раждат още при срещата между бабата и дядото. Толкова, 3 поколения назад. От психиатрите знаем, че лудостта не идва сега. Трябват също поне 3 поколения назад, за да може да се появи така наречената лудост или психоза. В православието също смятат, че греховете са 3 поколения назад. Не знам дали е съвпадение, просто това са фактите. Фантазирането на бебето и създаването на психично пространство също тогава се случва. 2 души се срещат и си казват, ще остареем някой ден и ще станем баба и дядо. И тогава хоп, образа на бебето се появява. Мисля, че е добре да направи малка разлика между това да се измисли, да се изфантазира, защото имам
достатъчно опит с бременни жени, които ходят, правят йога и визуализират бебето. И е много трудно след това, ако то случайно не е това, което вече е изфантазирано. И тук е трудността, според мен, хем да си го изфантазираш и да му създадеш пространство, хем обаче да го оставиш такова каквото е. И ясно е, че телесно широк таз се предава. Бабата широк таз, майката, няма какво да бъде. Кой знае колко по-различно. Но всичко друго, което е част от бъдещето на бебето, то не е нужно да бъде ясно в самото начало. И да се измисли, освен това означава и да не се измисли. В неизмисленето също бебето е добре да живее. И както вярват френските психоаналитици и хаптопсихотерапевти, даже е добре бебето да няма име в тези 9 месеца и да не е ясен пола му. За да може поне накрая от цялото това предизвестено раждане психично, то да се живее свободно. Поне до тогава. Защото после е ясно, че след раждането този фантазмен образ, той се сблъсква с реалността и единствено ресурса на семейството да направи връзка между въображаемото и реалното бебе, прави връзка с него. И това става все по-трудно обаче. В тази връзка се замислих за това дали говорите и за това бебето хем да бъде измислено, хем и това измислене да няма толкова основата в реалността, колкото символично, така както се казва и канала. Т.е. под някаква форма символа на това наистина какво ме мотивира да имам дете тогава, когато съм взела това решение, но пък не какво точно го искам, така както сме на път като че ли да започнем да имаме дизайнерски бебета, така наречени. За мен това е много странно за изричане дори. Защото разликата между искам и желая да е огромна, така е. Искам бебе не означава имам желание за майчинство. Точно така, да. По някой път е много трудно да бъде разграничено, защото директно зададения въпрос, всъщност защо искате бебе, той е шокиращ. И винаги има един отговор, който е някакси социално желателен, защото работата ми с двойки, които имат някакви въпроси около зачатието, това да могат да стигнат до нежеланието си за бебе всъщност дава повод после да го имат. Заради това има и такива резултати много често, че когато спре да се мисли и да се настоява, пък се случват неща. Когато човек си признае, че може и без това. И че в крайна сметка цената, която трябва да се плати, не е тази, която семейството си представя, че трябва. Винаги има някакъв сблъсък с реалността. Ама си мисля, искате ли да кажем някои думи, какво е това психоанализа, за да не седиме гранично между езотеричното, регресията и всякакви други практики, защото напоследък това, което забелязвам, така както никой не разбираше от бебета и от работа с тях, така изведнъж всички, което няма нищо лошо, има достатъчно качествени практики, които могат да се развият, но това да се заиграва с този период, пренатално, перинатално и накрая, в крайна сметка да се окаже, че е въпрос на предишно прераждане, не е сериозно и смятам, че това далеч не е полезно и за хората, които се обръщат към консултант поради някакви въпроси. Ясно е, психоанализът по някой път е като магия, но тя няма претенция да разбира от тези, дори да ги наречем духовни практики, аз нямам проблем с това, но трябва да е ясно къде е границата. Психоанализът се интересува от причините, от връзките, от несъзнаваното, от това как то може да влезе в предсъзнаваното лека по лека, но не е като някаква рационална рецепта, която човек да почне да следва, а да може да я усети. Психоанализата всъщност е абсолютно обратното на това 5 правила за каквото се сетите. Така. И аз в този смисъл бебето се ражда в думите на прадедите. Това има съвсем различно чуване, ако мислим аналитично. Точно исках да поговорим и за това, защото аз съм го споменавала в този подкаст факта, че често хората си представят, че именно свръхестествено нещата ще се подредят в живота им тогава, когато разберат в кое прапоколение назад във времето се корени първопричината за даден техен проблем. И аз виждам много злоупотреба с това. В канала неведнъж съм говорила за това, че тогава, когато вие психоаналитиците
или ние психодинамично ориентирани терапевти се стараем да върнем назад, да дори понякога и поколения наистина назад, т.е. много конкретна цел, не самоцелно, защото това оправя всички неща. И не защото едни фамилни констелации, например, биха могли да ги оправят. Не знам вашето мнение какво е, аз съм го споделяла в подкаста, че фамилните констелации за мен също по-скоро понякога могат да бъдат притеснителен подход, да кажем, освен че не са терапевтичен. Но, да. Мисля, че трябва хората каквото и да правят, колегите, психотерапевти, каквото и да правят, да го обясняват. Вече на живота, в който живеем, където всеки, който има кратък опит, може да го представи като занаят, като това да бъде консултант, като експерт с 6-месечен курс, мисля, че абсолютно няма нужда да влизаме в това. Всеки нека прави каквото прецени и както е решил, че се квалифицира, но просто заради хората, защото това е малко злоупотреба с страховете им, с страданието. Малко. Да бъдем, как да кажа, балансирани в това, но трябва да е ясно кой какво прави, за да може човека някакси насреща да реши и да избере. Ясно е, ние живеем на географски ширини, в които има въпроси, магии, уроки, разни там проклятия и така. Това добре е да се мисли, защото във Франция тия неща не са толкова популярни, ама ние ги имаме. В този смисъл едно поколенческо несъзнавано. То е, как да кажа, много интензивно препълнено с подобни думи. А ние знаем за силата на думите, но пак казвам като психоаналитично чуване, не като клетвата, която ще застигне или като благословията, която ще развърже всички възли. И трябва внимателно и терапевтите да подхождаме, не с неглижиране, това са глупости. Вероятно в някои случаи няма нужда да бъдат мислени, но е важно как гледаме на това в цялост. И когато някой се обърне към регресия, да знае какво означава това, докъде може да стигне и дали в крайна сметка. Искате ли да кажем с какво биха могли да бъдат полезни наистина такива връщания трансгенерационни назад във времето, като примери, ако щете? Със сигурност не си представяме един-два примера да дадем, т.е. те са, могат да бъдат много на брой различни, но за да отграничим именно това, за което си говорим. Т.е. не е аз, понеже над мен теглото на прабаба ми в момента го мъкна със себе си, се чудя как да се справя, ами сега вече ще и простя на баба ми, там тя да ми прости някакви неща. Какъв е контекста, в който си заслужава да се връщаме и да мислим за тези поколения назад? Не за другия животи, разбира се. Това не знаем има ли го, няма ли го и доколко. Така или иначе, колкото и да се борим да не приличаме на родителите си, така или иначе ще сме като тях. Въпросът е в един момент да си дадем пространство и време да анализираме кое от тях бихме оставили и кое от тях бихме им върнали. Къде са приликите, как са се случили, има ли заплетени възли в това порастване? Това е повод на размисъл. И дали тъгата на бабата или на прабабата не продължава нататък. Не случайно и лекарите питат в разни ситуации, като снемат анамнеза, родова обремененост, фамилна обремененост. Това е важно колкото за цялото, толкова за психичното. Изоставени деца, смърти, аборти. Това са все важни моменти, които ако не бъдат ясни, те са скрити в гардероба като скелети, а ние знаем, че скелета рано или късно се появява. Най-често неочаквано. В този смисъл не е само да разберем какво е било, и онова, което е останало като тайна и като неизказано. Защото бездумието и безумието само една буква разграничава до лудостта. Точно така и всички тези практики, които пък вие споменахте, понякога изваждат скелети, с които хората не знаят какво да правят. Така че, когато работим в терапия или анализа, идеята не е да се извади там един скелет и да се даде на човека, да му се представи. Но пък действа благотворно. Просто разбираш откъде идват всичките ти проблеми и проблема за сега, следващите месеци, дай Боже и години, този проблем не съществува. Ние знаем обаче добре, че след години, в най-добрия случай, идва друг симптом, друг проблем и отново търсене на следващия скелет, някакси все едно без връзка с предходния.
Обаче ние живеем в едно време, в което диагнозата е нещо много приятно. Дори по някакъв пъти хора, с които дълго работят, те идват и казват, мисля, че съм в депресия. Гледах подкасти, слушах, вие какво мислите, трябва ли да пия хапчета. Толкова много обяснения, толкова много купете си еди какво си, направете еди какво си, ако усетите еди що си, толкова много съвети, толкова много алтернативи, че преди години беше достатъчно да прочетеш МКБ-10 и накрая това е Международната класификация на болестите. Там, който от вашите зрители реши, че иска диагноза, няма никакъв проблем да си намери, защото има една последна подточка, пише друго неуточнено. В този смисъл, 3 ако си намерите, 1/4 неуточнено, всяка диагноза може да стане лична, без никакъв проблем. И това някак си успокоява, защото си знаеш диагнозата, казва ти какво е решението или си измисляш, някак си търсиш отговорите и това дава спокойствие. Яснотата винаги носи спокойствие. В тази връзка скоро една моя близка каза, аз гледах там един от епизодите в подкаста и тъй като аз всеки път, когато спомена нещо, което започвам да имам тревогата, че някой може да си постави диагноза, казвам не дейте, не го казвам с такава цел и обяснявам с каква цел го говоря. И моята позната каза, абе ти каза да не си поставям диагноза, но да знаеш, че си поставих. И наистина прозвуча и от нея като едно такова облегчение. Вече, действително, вече знам какво ми има. Разбира се, аз когато работя с клиенти, много често го има това. Дори включително под формата на молба, моля те, кажи ми, има ли ми нещо. Или изпрати ме там да ми каже, който е оторизиран да може да каже. Но развитието предполага тревогата от незнанието. Аз отдавна казвам, изберете си нещо. Освен ако... Нали? Ама те са талантливи, избират, аз не знам. Разбира се, добре, добро начало. Нали? Всеки трябва да тръгне от някъде. Въпросът е да има това желание и тази устойчивост да търси. Защото диагнозата и лечението, те спират порива да разбереш. И какво ако в предишен живот си бил свидетел на пожар и от тогава те е страх от огън? Какво се прави в тази ситуация? Да, аз това имах предвид именно, когато казах преди малко, че често не е достатъчно условие и само да се извади скелета, за който си говорихме. Защото какво като разбера, че го имам този скелет, понякога наистина това на съдържателно ниво носи яснота, може би временно успокоение, но до там. Да. И в психичното, особено в несъзнаването, никога само едно нещо не води до друго. Ние не знаем колко още нишки преплитат в този страх, диагноза, проблем, въпрос. Точно така, аз в подкаста в почти всеки епизод се завъртат нещата, така че споменавам това, че живота е като пъзел, който подреждаме. Но и сега отново дори в този епизод ми се искаше някак да наблегнем, доколкото можем, именно на това, доколко житейската ни история всъщност е свързана. Защото аз познавам немалко хора, които казват, ама мен не ме интересува какво ми се е случвало, камо ли как са ме измислили или как са ме направили, ако щете чисто физически, тъй като в момента има много варианти и за направа на бебето, не само за измисляне. И казват, мен не ме интересува това. И заради това аз в интрото също казах, че понякога някои хора считат, че живота им започва тогава, когато имат вече съзнателни спомени. Преди това, щом нямам съзнателни спомени, не ме е имало. Този модел вече има над 25 годишна история. Този американския, с няма невъзможни неща, всичко е тук и сега, бързо, лесно, вкусно. Това усещане, че сме омнипотентни, че от нас зависи, че практически няма граници. Пък ние знаем за психичното какво означава няма граници. Това е лудост. И вече, освен това, видяхме какво означава няма граници за децата. Трябва да растат свободни, да бъдат нашите учители. Те знаят повече от нас, те ще ни научат. Трябва да ги оставим да правят това, което извира от тях, да си избират предметите, да ходят боси и свободни в училище, да бъде демократично ученето и образованието, либерално, свободно. Ние вече виждаме какво става. Аз работя често с майки, които са много объркани по отношение на това и сигурно сте вие. Обаче си давам сметка, че
в по-голям процент от случаите, поне моите наблюдения са такива, че тази крайност идва като следствие от другата крайност. Поне при мен, почти всички мами, такива твърде либерални към децата си, са преживявали в детството си другата крайност. На това пък да не им бъде позволявано да могат да експериментират, да открият себе си и така да се почувстват под някаква форма свободни. Няма да прозвуча като някоя баба, която ще каже, то такива бяха времената, но контекста също има значение. Разбира се. Тогава всички са били достатъчно строги, защото нещо се е строяло. Имало е цел и колкото и да е било времето, каквото е било, нали, не влизаме в това, обаче е имало перспектива и е било ясно кой как участва. Децата участват, като ходят на училище, учат и се прибират сами, точка, за да може родителите и те да работят и да допринасят, точка. В тая ситуация свободата е, как да кажа, вътрешно семейна. Докъде, какво, мекотата не може да е имало, защото вижте стари фотоси на прабабите, особено тези, които не са били в градовете. И градовете тогава са били по-различни. В сурово време мекота не може да има, защото това не води до никъде. Да, тя не е полезна. Ами няма оцеляване. И в крайна сметка този суров начин на живот, който е чел Казанзакис, може още малко да си изфантазира времето тогава. В сурово време е това. Децата също трябва да бъдат част от каквото живее възрастния, за да оцелее, защото иначе ще го бутне кравата, ще го затисне там, каквото е стоката, голямото прасе зимата и то трябва да внимава. Въпросът е обаче как тези хора, които сме минали това време, в един момент може да се върне малко с благодарност да гледаме на него отвъд травмата. Ако въобще е травма, то е травма преди това, което сега живеем. Как сме лишени от любов преди, как никой не ни е казал по 10 пъти обичам те, как е било сиво и скучно, как е имало режим на тока и това е страшна драма. Сега да, след 5-6 години на дивана се разбира, че вероятно не е съвсем така, но има и нещо, което е допринесло за това поколение, сегашните над 30, защото предполагаме, че и родителите след това са продължили, защото така се допринася. Така са ставали професори, така са развивали наука, защото в крайна сметка ученето не може да бъде през свободата. Още от Фройд знаем за нагона, за съпротивите и за това, че в крайна сметка нито искаме да се лекуваме, нито да се развиваме. Това не означава къмшик и казарма, въпреки че ако ще минава юношеството, трябва нещо. Сега инициацията, вече няма джунгла, няма тигри, никой не може да го пратиме да видим дали ще оцелее на края на гората, ама какво остава? Освен едно безкрайно удоволствие, безкрайно усещане за свобода и за разбиране и за някаква свръхценност, просто защото си се родил. Не знам дали това е достатъчно на психичното. И това да може да се върнеш назад и да си кажеш, благодарен сега тази дума пак много се злоупотребява с нея, но всъщност има нещо, което ме е изковало по този начин и ме направил този човек, който не може да разбере младото поколение, което не може да става, спи му се в 8 часа на лекции, гладно е в 9:30 вече, умърлушено е, има проблеми с кожата, тялото му абсолютно, то няма тяло вече и живее обаче в свободата на това да прави каквото си иска. Как? Тоест, можем ли да кажем, че именно заради тези свободни времена в момента отново отговаря на този стремеж и на много родители да отглеждат по този свободен начин децата си. Децата им свободно да правят избори. Ама тя свободата е илюзия. Толкова философи са си дали живота по темата, че сега ние да си мислим, че сме свободни е изключително забавно, детско, абсолютен регрес по отношение на порастването. Обаче на никой не му се пораства в този живот. Ако юношеството приключва на 39, така последно психоаналитици се говореха на един семинар, какво означава това? Някаква евентуална зрялост на 40 ли? И от 40 до 60 точно какво може да се случи професионално, житейски, общностно, ако щете, от 40 нататък.
Особено ако е трябвало, нали, тялото ти е било предизвикано по някакъв начин, нали, някакви здравословни въпроси трябва да се решат. Как така на 40 зрялост? Но ние това го виждаме, ако гледате стари филми, нали, от български филми. Вижте, там юношата 11 клас, той изглежда като на 25 поне. А сега на 25 как? Така че свободата е илюзия и колкото повече се разказва на детето и се прави така, че е свободно, толкова по-тежко то приема малката несвобода, която се случва много бързо още в университета. Там няма свобода, защото има ясна структура или когато започне работа. Юношата или вече зрелия човек. Може би и много по-рано. Когато има един свръхас, един авторитет, който казва, така се прави, ще дойдеш в 8 и точка по въпроса. И тогава нелепия разговор, ако дойда в 8 без 15, ще ме платите ли? То няма да има възможност да се случи. Но днес живота в свобода води до тези въпроси. Ако си тръгна в 5:30, какво? Този половин час къде ще го запиша после? Тотална липса на усещане за ритъм и за живеене заедно. Да, и това и през цялото време няколко пъти, докато ви слушах, ми се връщаше думичката отговорност. Защото като че ли на тези родители, които са твърде либерални, понякога, ще я кажа, не им се поема отговорност. Може би не е, че не им се поема, не са способни да поемат тази отговорност. Защото пък аз познавам и родители, които казват, ама то детето ми знае най-добре. То само може да се оправя. И тук пак като че ли може да настъпи едно объркване, защото от друга страна, сякаш не вярваме, че бебетата могат да се справят с каквото и да било. След малко, може би, вие повече може да кажете, толкова ли са безпомощни тия бебета, всъщност, колкото ги мислим. От друга страна, пък едни по-пораснали деца вече всичко си знаят. То само може да си прецени в момента какво иска. Какво иска, да, но ние знаем, че искането не е добре да се удовлетворява. Те вярват, че това е най-доброто, то си знае. Най-доброто за себе си. Това е много тъжно. Представете ли си едно човешко същество, което поглежда едни великани, учили, развили се, правили нещо и в един момент се оказва, че тези големите, с много повече житейски опити, отсечка в този свят, той знае повече от тях. Това означава, че родителят директно става той самия бебе и очаква от бебето да го съпроводи в това порастване, което между другото е така. Бебето е единствения ни шанс да разбере малко повече и нещо като проблясък да се появи в тази ранна детска амнезия, която се случва около 4-5 години, която малко се пише, малко се говори, защото практически не е много ясно как става така, че официално има такова явление. Всичко уж се забравил, а то някъде там остава и се появява в определени ситуации. Безотговорно и безотговорно. Безотговорно е много интересна дума. Тя идва от без отговор. Слава Богу, има но. И в това но, когато се търси отговор, може да стане с отговор. Отговор, но. Пак но. Но винаги, когато има отговор, трябва да има но, за да се продължи. Никога няма краен отговор. Родителят добре е да може да търси това в ното и да продължава да се пита и дори когато намери отговор да не спира и да слага запетайката. Което става далеч по-трудно, защото има страшно много информация. Всички знаят, всички могат, всички разбират и много малко знание. А знанието не е информация. То изисква някаква друга дълбочина. В този смисъл бебето е безпомощно по отношение на тялото, обаче си има абсолютен механизъм да привлече който и да е, разбира се, най-добре би било да е майка му, но работата ми с изоставени бебета много години показва, че когато разбере, че майка му е тръгнала, то включва другия код оцеляване и прави така, че винаги да има кой да го хареса и да се погрижи за него. Това е невероятен код оцеляване и ще живея, защото съм дошъл. Който често дори някои възрастни, пораснали в хронологичен аспект, като възраст, нямат такива инстинкти понякога. Дори. Имат. Какво се е случило с тях е въпрос. Да, правилно. Да. Преди много години, вече 20-тина, от една добра акушерка, когато бях на първия си стаж в голяма болница,
И тогава се смяташе, че бебетата не се усмихват, не плачат, просто чакат малко да пораснат. Нали. Този период трябва да се изтърпи. И тогава една добра акушерка ми каза, понеже аз от тогава някакси знаех, че не може да не плачат и не може да не могат да се усмихват и че колкото и да е мимика и просто някакъв невронен импулс, все има нещо психично в това малко човече. И тогава една акушерка ми каза, вижте сега това само между нас, нали, защото виждам, че може да ме разберете, ама аз съм видяла, че бебетата плачат и когато едно бебе се разплача, аз знам, че майката вече е избягала от родилно. Как става, вече знаем, но бебето няма проблем с болката и с паниката и с страха и с това, което би изпитал лекаря, социалния работник, психолога. Психоаналитик се предполага, че не чак толкова. Нали? Той трябва да види бебето с кого би се свързало и на къде би тръгнало, но бебетата имат изключителен ресурс, защото те са адаптивни, гъвкави и някак си вече си носят идеята за живота. Сега, ако гледат майки, ще кажат, то това е ужасно, нали, как може така да се говори, майката е много ценна и така и така. Това изобщо не обезсмисля въпроса за ценността на майчинството, но се надявам пък и някои жени да може да ги успокои, че не са те всичко то за бебето, защото то тогава си носи вече нещо. Нарича се призоваващ нагон. Това, което ще направи така, че някой да се погрижи за него. Да, защото пък съществува у някои майки и тази свръхотговорност, че наистина това нещо се появи и според мен често усещането именно за нещо, не за бебе жив човек, който действително има начините за справяне, ами нещо там се появи, за което аз изцяло съм отговорна и вече настъпва една паника за това, ако направя нещо погрешното, лошото, как след това детето ми ще ходи години наред на терапия и на къде ли не. Да, това е съвременната страхоза, да не направиш травма на детето ти. Сякаш травмата става от две изречения, от един писък, от един вик на бащата, от едно разтрисане, нали, в някаква ситуация и вече се появява една вина и една история за травмата от тук до края на живота. Това е изключително пресилено схващане. Дори не мога да подредя откъде тръгна, но почва да става масово. Тая предпазливост родителска. И мисля, че може би има някаква връзка с това. Аз не знам какво да правя, обаче има 10 души, които ще ми кажат. Още по време на бременността. Липсата на автономност и самостоятелност, според мен, като усещане. И това да е ясно, аз знам. Това си е моето бебе и да не знам, нищо пак знам, защото няма кой друг вместо мене. И това другите знаят. Едно време се е случило по селата, където идва една баба и е казва, сега ти нищо не разбираш, ама ти нищо роди на 16-17. Някакси може да няма опитност. И малко тя е изземвала това начало на майката, но понеже, както стара ясно, не са били много меки тия жени, са били в стил султана Голушица. И не е било много важно кой как гледа душевността му и депресията как върви, защото има униви, има какво да се прави и е било друго. Но тая връзка в началото, тя се нарушава още по време на бременността, защото някой казва как се движи бебето, как му е на него. Това ехограф веднъж на 2 седмици. Говорила съм с акушер-гинеколози и ги питам, добре, защо в Бразилия има само 2 ехографа за 9 месеца? Защо? Сега ясно е, там са забранени абортите и дори да се разбере, че бебето е с проблем, нищо няма да се направи. Те са решили, че това е начин, каквото и да е, връзката с него да я има и така, дори да е шоково това, което ще се случи след раждането, майката вече да има някаква нагласа, че то е нейното бебе и ще си живеят заедно. И акушер-гинеколога ми каза, аз не искам да правя толкова често ехографии, но когато виждаш, че е в паника, че не спи, че звъни 5 пъти, че има някаква фантазия, че нещо става, тревогата на жената много често почва да става моя тревога. Защото аз вече не мога да преценя колко е това, което тя субективно преживява и колко наистина може да бъде резултат от някакъв телесен проблем.
Така че това да не си сигурен, и всички участват в това, не си сигурен и аз ще кажа. Лекарите няма какво да правят. На тях това им е работата, но и много други, как да кажа, дори това, което е в интернет и то казва, ти не знаеш и аз ще кажа. Да, и хората се хващат за това. Но изгубих си мисълта. Въпросът е как да се върнат в това инстинктивно, майчино или бащино усещане към бебето. Точно и да не са толкова в тревогата, която обаче е съвсем естествена. Трябва да е ясно, че тревогата я има. Не може да я няма. И който обещае, че ще излекува родителската тревога, казвам го отговорно, объркал литературата, която трябва да прочете. Не само то би било притеснително, ако някой успее все пак да излекува родителската тревога. Тоест да я потисне. То няма да е излекува, но да я потиснат, то се умяват, мисля. Виждам защото вариант. Това, че майката трябва да има една естествена хипохондрия майчина, това какво е ми? Разбира се, че тая връзка и какво му е на бебето, през нея ще мине. Разбира се, лекари, терапевти и другите малко предполагаме или виждаме как върви тая връзка, но от порядъка на тялото майката е тази, която предварително ще усети. Колкото и нелепо да изглежда отвън, то просто е важно да се проучи. Точно това преди малко ми мина през ума, когато си забравих мисълта, но беше във връзка с това, че пак заради всички тези реално, буквално съществуващи неща и хора, видеозона, лекарите, всички други в интернет и извън интернет, като че ли до толкова много някак майките вменяват им. Да, вменяват им, но и майките са погълнати от навън, че забравят да се свържат със себе си отвътре. Т.е. да заложат и те на това, с което единствено, но не малко разполагат. Тази емоционална връзка. Наистина ли в момента бебето ми е добре, въпреки че не го усещам, че се движи. Не отивам на видеозон, за да видя там. Доверието навън, като че ли е много по-голямо, отколкото наистина доверието навътре. Аз исках да си поговорим и за това, всъщност, за начините, по които вече в днешни дни се правят бебета. Много се чудех доколко е коректно да използвам тази дума правят, но то е буквално правенето, защото това също много отличава в днешни дни нещата от преди. В момента има какви ли не варианти. Аз съм присъствала на събития, които вие сте организирали от Зеления двор, във връзка точно с инвитро процедурите. Защо е важно бебетата всъщност да разберат, че са създадени по един по-различен от естествения начин. Естествен, изкуствен, не знам каква е голямата разлика. Да, обичаен по-скоро. Така че аз понеже имам някакви притеснения по отношение на част от процедурите, които се извършва, да кажем, липсата на бащата и така нататък, говорейки си с клиентки, най-вече, които така имат разнообразни вариации, които мислят, част от тях ги реализират. Какви психологически резултати може да има наистина за децата и то дори ако щете и в по-глобален план? Имате ли нещо, което можем да си изговорим важно по темата? Преди много години на една конференция с лекари, един от слайдовете ми беше изкуствена отроба. И тогава акушер-гинеколози, педиатри казаха, това е абсурд, това ние няма да го доживеем. Това е било преди повече от 15 години. Сега тези по-любопитните, които ни гледат, могат да напишат Ectolife в Google и ще излезе едно клипче, което съм си правила експеримента да го пускам на хора след 35, след 40, на 20 и на 16. Тези след 35 им беше просто непоносимо и казаха, не, това е абсурд. Между другото и много лекари не го понасят. Или особено тези, които работят с бебета, за тях това е шокиращо. Защото си даваме сметка какво означава това. Парадоксално е, че тези на 16-20 до 22-3 те го гледат с нито с любопитство, нито с потрес. Какво е това? Като нещо, което го има и като нещо, което... Възможност, защо не? Защо не? В графата защо не? Сега, от друга страна, ние живеем в това не искам да имам бебе, избирам
да нямам. Mm-hmm. Все по-малко хора на 25, дори във Франция, искат да раждат деца. И това също е важно в този контекст. Сега в това клипче става ясно, че по този начин се решават демографски проблеми, болките от раждането и от секцията. Всичко, което един млад човек с удоволствие би приел, плюс възможността отробата изкуствената да е вкъщи, докато си гледаш телевизия, просто да виждаш бебето как там си плува в едно място. И този свят, който идва, се опасявам, че за него ще бъде приемливо. Да го има и да може родителя да се избере цвета на очите, най-добрия ген, който да възпроизведе. Защо се опасяваме от тези неща? Защото аз се опасявам, да. А те вече са факт. Сега има бебета, които са родени вече по този начин и се смята, че тази фабрика вече има петно за строеж. За да може да се стигне до тук, това означава, че много отдавна нещо вече по въпроса се прави, но едва ли ще направят статия в международно списание с импакт фактор, че да разбереме точно тези бебета как функционират после. А и в реалността, собствено, това няма много голямо значение, защото вече някъде е изфантазирано и вече, като нали, казахме, че бебетата се раждат 3 поколения, значи нещо вече се е заселило и той има възможност да съществува, защото не е скандално вече, така както беше скандално преди 20 години само. Има едни тестове сега в инвитро процедурите, те са на границата на етиката, правят се в различни държави, да може дори сега при инвитро процедурата да се избере гена. По разни показатели има такъв тест, има си име, но няма значение. Все повече се обслужва искането и тази идея, че трябва да се възпроизведеш по определен начин, както ти го виждаш, както ти го решиш. Разбира се, това води до много етични въпроси и до редица казуси. Психологически казуси. Аз началото говорех за отробата на майката. И дали пък не започва и оттам житейската ни история. Обаче тогава, когато това бебе се развива извън корема, чисто физиологично на майка си, и емоционалната връзка... Ама ние вече имаме един такъв пример, какъвто е сурогатното майчинство. Това какво е? Да, не е изкуствена отроба, да, не се седи сурогатната майка, за да се вижда така. Всичко, но в известен смисъл това е същото. И във Франция тези, които спряха закона за сурогатното майчинство, бяха психоаналитиците. Защото отдавна е ясно, че това е едно изоставяне, че това бебе е платено бебе, независимо с какви намерения и така какъв е резултата. Но изглежда много примамливо, ако гледате представяне, примерно в Украйна, защото там беше страхотен проблема около войната. Едни бебета, които са планирани, платени и в един момент покрай войната няма как да бъдат взети. И последно с колеги си говорих, даже една психоаналитик, тя работи в такъв дом, 75 изоставени бебета от сурогатно майчинство. Това какво означава? То е тенденция. Колко го искаш това и как го плащаш, обаче как накрая нещо ти пречи да го имаш, защото това не е автентично желание. Какво като е война? Ти искаш бебе и все едно да трябва да родиш и да не раждаш зависи, накрая. Ако си го поискала, не си го пожелал, след това не го искаш. Днес искам тази рокля, утре не я искам. Факт е, че сурогатното майчинство също ни кара да мислим около това желание. Сега и в България се заговори като възможност, известни личности вече имат, колко е прекрасно, бебето е чудесно. Да. Не може един определен случай на човек, който има позиция в обществото и е разпознаваем, да води до някакви крайни заключения, но трябва да е ясно, че за бебето това е изоставяне. То 9 месеца е живяло в една къща с едни миризми, с една сетивност, с едни звуци, с един език, защото в България по друг начин. И с една емоционална свързаност. И си представете тази жена, която знае, че ражда и ще трябва да го остави. Ако видите реклама на сурогатно майчинство, ще видите една ферма за млади момичета, които са изключително красиви, изключително здрави. Те живеят в едни прекрасни условия, докато са бременни. И тези, освен това обаче, в другата посока е едно безкрайно страдание на хората, които нямат деца.
И това е страшна болка, защото някакси обществото вменява, че трябва да се случи. И че има едно очакване сега и веднага. И то е една преса. Не само от близките, но и от роднините. И на фона на тая безнадежност, гледайки това, си кажеш, чудесно, тази жена е здрава, добронамерена, в крайна сметка, що не? Но последиците винаги са на лице. И те трябва да бъдат мислени. Така че дали ще е изкуствена отровата, дали ще е на сурогатна майка, която после няма право да се интересува от детето си, или поради някакви причини майката ще е като ковьос, защото не иска това бебе и не знае защо и е. Това са различни ситуации, но будят горе-долу сходни въпроси, защото желанието, да речем, че за да стане автентично, не е толкова лесно. Аз също не знам дали има отговор този въпрос, дали жените, които не могат поради една или друга причина да имат деца, е важно да нямат деца и да остане такова, или напротив да намерят друг технически вариант, за да се случи. По-скоро си мисля за това, че може би най-притеснително е, когато тези майки, които избират някакъв друг различен подход, не си дават сметка именно за тази свързаност и гледат, както казах и по-рано, на това, че то бебето ще започне да си живее, да си е живо от момента, в който аз си го взема. И всъщност от тогава започва историята му, от тогава започва живота му и може би е важно да наблегнем на това, че има вече немалко проучвания, това не е мое мнение, ваше мнение, които свидетелстват за това, че не е толкова елементарно, защото това наистина за мен е едно елементарно мислене, че някакси, от когато си спомням живота, от тогава ми е започнал, от когато сме го взели това дете, от тогава му започва живот. Това е най-катастрофалната фантазия около осиновяването. Да. Или около приемната грижа. Ще вземем едно дете, то ще е слънчево, ще ни... без значение какъв е реалния, рационалния мотив, винаги има един втори план. И всъщност ясно е, че бебето се появява на място на някаква липса. Каквото и да си говорим. То някъде ще попадне в някакъв капан. Просто защото така е устроен живота и защото това искам да родя, защото резултат от любовта, дори с съпруга ми, това пак е капан. Кой го иска този резултат в крайна сметка? Кое се увековечава? Проблема с безсмъртието ние го виждаме по много начини. Ясно е това желание да сме безсмъртни или поне да не ни боли, или като ни боли някой да има на око да ни държи ръката, ако не да ни направи обяд, без значение. Така че всеки е в капана на нечие желание преди това. Тук въпрос е как този капан горе-долу да има малко повече от един изходи и да позволява и още нещо. И да бъде осмислен. Може би, когато знам в какъв капан съм се вкарала заедно с детето ми, например, тогава някак си... Връщам се към това, което вие казахте. Когато има но, има въпроси, задавам си ги, вероятно има и някакви различни пътища. И когато не е праволинейно, целта ми е да имам дете толкова. Ето има толкова много варианти, имам си дете. И какво става, ако на 3 това дете почне да се тръшка, да трябва да убие баща си, защото има Едип, и да трябва да е палаво и непослушно. Става това, че родителите се паникьосват, започват да изпитват вина, че са повредили детето си и то веднагически трябва да спре с всички тези притеснителни неща. Какво? Защото това мое нарцистично продължение трябва да бъде минимум колкото аз или аз в моята фантазия. Или... Това е страшно клише. Нищо не очаквам от детето си. Не е вярно. Просто отговорът може да бъде първо на ум. Човек да си отдели 6 часа, за да каже какво иска от детето си, защото това са много неща, които се искат от едно дете. След това малко да отсее, за да види колко от това може би да няма нужда и най-накрая може да каже на детето си, това искам от теб. Тия 5 неща. Защото ангажимент. Това е общо взето по-скоро работа на таткото. Да каже, виж какво. Майка ти те обича, аз те обичам, обаче в този род така се прави. Но то пак има разлика тук, като че ли дали е през условието, че иначе няма да те обичаме, или наистина този авторитет, който застава и казва, както вие дадохте по-рано пример с университета. За мен не е важно ти да дойдеш в 8. Има ли как ти да разбереш, че за теб е важно да дойдеш в 8?
И за мен в това е разликата, защото наистина няма как да няма тези очаквания към едно дете и към едно бебе. Но под каква форма са поднесени? Може би с какви намерения? Това още е едно клише за безусловната любов. Това също човек трябва да си отдели време да разбере какво е това, има ли го изобщо. И малко, ако се усети, че е невъзможно, да стане ясно какво е условието за любовта. Навсякъде го пише това. Майчината обич е безусловна. Как да е безусловна? Нали има очакване, че на 3 часа ще яде, на 2 часа нещо ще й каже. Тя връзката е с условие. Така да е, ама майката ще спре ли да обича бебето, ако то не се нахрани в този час? Тя няма да спре да го обича, обаче ще почне да си задава въпроси, които ще прекършат любовта в един момент. Дали? Защото тревогата и онова надскачане на ситуацията, тя не е любов. Сега какво е любов, дали съществува, да не скандализираме, защото психоаналитиците малко по друг начин виждаме това. Но да речем, защото тая фикция за любовта и за щастието, тя е много натоварваща в крайна сметка. Би могла да е. Вие вярвате ли в щастието? Не знам. Вярвам в щастието такова, каквото аз си го представям. Иначе не вярвам в щастието, не знам. Да. Това, в което може да се споразумеем двете, е, че има някаква радост, която е възможна. Да. Щастието, който има нужда да го преследва. Защото това губи много моменти преди това. Така че няма безусловна любов, особено бащина, защото бащата има ангажимент към рода, към дядо си, към татко си, нали, тия родови въпроси, те така или иначе трябва да продължат. А майчината, тя е безусловна, но не е добре жените да живеят с тая идея, защото това по някой път е свръхусилие. Трябва да го обичаме. Една майка има право да не обича детето си в някакъв момент. За мен тук пак малко се размиват границите на това дали не го обича или му е бясна, ако щете, много ядосана, или там за дълъг период, ако щете от време, не за един ден, за един час. И какво страшно има, ако за този дълъг период не го обича? Не, замислям се дали е възможно да спре да го обича за този период. По-скоро това. То може да не спре да го обича, защото е плът от плътта. Ясно именно, да. Въпреки, че тези, които са чели Борис Вияни "Сърца за изтръгване", ще разберат, че не е точно еднозначен този отговор, но любовта я има като човешко отношение. В момента съм ти бясна, в този смисъл не те обичам. Просто защото съм ти бясна, защото съм човек и защото трябва да се случат едни други неща, защото трябва да разбереш ти как участваш в това. Къде е твоето участие, твоята отговорност. Защото така пак възрастния поема всичко и е единствен в ситуацията. Да, според мен също може да бъде много натоварващо тогава, когато представата за безусловното обичане именно не ти се ядосва. Винаги така си в сърцето ми по един и същи начин, да кажем. Защото аз сега се замислям за това, че когато говорим обичам те, не те обичам и ние двете с вас, всъщност вероятно си представяме много различни неща. Не знам, малко като щастието. И заради това сигурно и аз имам съпротив в момент, в който вие казвате на моменти, нали, няма безусловна любов. И аз си казвам, вътре как да няма, има. Но моята представа за безусловна любов е една. Тоест... Ясно, но това е най-прекия път до позицията на жертва. Кое е безусловната любов? Да, че има. Все ще се появи някой, който да те обича безусловно. Не след това. Тук по-скоро аз визирам майката и бебето, а иначе после разбира се, че не съществува. Бебето няма нужда от това. Той има нужда от майка, която умее да фрустрира. В този смисъл... Може би умее и това. Наред с други неща, да. И това, да. Но между обичта и необичта, между това да причиниш фрустрация, това колко любов е? Каква любов е? Има ли строга любов? Има ли изискваща любов? Сигурно има такава, която се опитва да научи. Да знам. Аз така... Моята си интерпретация е такава, да. Не, то това пак е път, защото майчинството само се изобретява каква е любовта, но трябва да бъде спокоен човека и мъжа и жената, че не се предполага да е така. Това е като да кажем, че бебето се появява, гушка го, тя за първи път и една любов, и една
един поток от разни ендорфини, приятни преживявания. Някой път не е така. Да, тази тема е много сходна с друга важна тема, която се възприема често по същия начин, по сходен. Това е, че трябва да прощаваме на всички. И тук пак е, разбирането за това какво би означавало, че когато гушнем бебето имаме топли, уютни, свързващи преживявания и какво означава да простим. И наистина винаги ли трябва и въобще просто са ми сходни. Да. Как е пренаписал една от 10 Божи заповеди: обичай ближния така, както той те обича. Това е положението. Другото е... Звучи справедливо обичане. Освен това, кои сме ние, че да прощаваме на другия? Да. В крайна сметка, това пак е от порядъка на този първичен нарцисизъм, бебето и майката, и цял живот едни и същи отношения на различни нива. Дали ще простиш или няма да простиш, не е там центъра. Центъра е как живееш с другия и какво си готов да заложиш. В този ред на мисли с това безусловно обичане и въобще обичането на майката, по време на бременността, кое според вас е базово важно? Какво е базово важно майката да се умее да направи? Така че да не говорим после за и за диагноза, за психиатричен проблем и въобще личностен, сериозен. Не търся стъпки, понеже се притеснявам, че може да прозвучи така. По-скоро се замислям за това, че съм общувала с хора, тъй като аз работя с възрастни, не с деца. Обаче много често знаете, че в терапия и възрастните регресират и аз понякога виждам срещу себе си големи физически деца и бебета включително. И наистина, когато сме се връщали назад в историята житейската на такива хора, често съм имала преживяването за липсата на тази свързаност, която според мен е преди раждането, преди отношенията, които вече на някакво по-съзнавано ниво изграждат майката и детето. Може би всичко може да се обобщи в начина, по който майката говори с бебето. Понякога от кога започва да говори, да кажем? От когато почва да го усеща. Някои майки преди 3-я месец просто знаят, че то не е задължително тялото да реагира. Други майки след 3-4, познаваме в практиката 6-ти месец и неясно, че има бременност. Това са процеси, които се мислят и се анализират по друг начин, но това да може да се каже в момента ме е страх и не искам да мисля за теб. Просто защото кой знае каква е ситуацията. Предишна смърт, проблеми, всякакви неща. Да може да се каже е достатъчно по някой път. Има една монография миналата или по-миналата година, Мари Клер Бюнел с една акушерка написаха, французойки, за това как бебето чува по-добре. Дали когато майката говори на ум или на глас, оказва се, че няма разлика. Въпросът е да може да каже и като не иска, просто да каже, че няма да говори сега. Майките и татковците имат право да кажат, малко е нелепо сега с този корем. Като при шалеца нещо се движи, трябва да ти говоря. Майка ти ще се оправи, аз като се появиш ще видя какво мога да направя по въпрос. Това да може да се казва истината, толкова колкото касае бебето, е майсторлъка на тия моменти. Казвам майсторлък, защото то умение. То не е нещо, което да бъде казано. Всеки трябва да си го уличности това изречение и да може да го направи свое. Когато връзката е трудна, просто е трудна. Това е. Спокойното би дошло от там, че за бебето нито трудно, нито лесно е ясно. То е такова, каквото е. Преживяването на родителите го прави трудно. То бебето няма сравнението, за да може да направи. В несъзнаваното всичко е равно, казано по най-обикновен начин. За него то е. И от начина, по който му се разкаже, то става и придобива форма. Но тук пък се сещам за една друга тема, която много личи тогава, когато някои деца вече са по-големи. Мисля, че започва и още от бебешката възраст. Това да бъдат предпазвани от всичко тези деца. Да не им кажем нещо толкова драматично като това, в момента не искам да ти говоря нищо. Защото пак идва тази свръхангажираност, че трябва да си на разположение, че на бебето трябва да му е забавно, че трябва да му разнообразяваш дните, че трябва да му купуваш книжки, да правиш интериор
с кръгчета черно-бели и с разни други неща. Аз мисля, че бебето няма никаква нужда от това. Това е Даже прави повече изключва връзката, отколкото да я създава. И поради тази причина ние сме свидетели на поколения, които не могат да играят. Те могат да държат нещо и оттам държането на телефона. Те държат нещо, но не държат поглед, не държат отношение. И държат е хубава дума, нали? Не държат. Не само буквално, не могат да задържат отношения, защото просто имат нещо, което е по средата. Знанието за развитие, то също подлежи на някаква теория. Как се развива едно дете? Това също е важно да помислим какви са подходите, как го разбираме това развитие, защото до сега стана ясно как разбираме страданието. Различни подходи. А как разбираме развитието? И всъщност се оказва, че психоанализата знае какво означава развитие, просто защото тази сензитивност към думите на детето, без да са изречени, към това разбиране за тялото е език или всичко е език, прави по-възможно напредването, без да се настоява и без да се бърза, а всъщност като се чува детето. Ясно е, че педагогиката е ориентирана върху това. Детето да се чуе. Но какво се чува? Ето тук вече е трудността да се разбере. Защото има банални ситуации, в които повечето педагози не оцеляват. Какъвто е въпроса за детската сексуалност. Какъвто е въпроса за оралната фаза. Какъвто е въпроса за любопитството към възрастния по един, биха го нарекли педагозите, нездрав начин. И тогава клиника ли е или е нещо, което е? Обаче от друга страна има толкова много периодизации на детското развитие, че човек тотално може да се обърка, не да е родител, ами да е специалист. Защото се оказва, че сега и родителите днес четат 3 месеца какво трябва да бъде на 4-тия месец. Това много успокоява. Педагозите понякога правят същото. Има и психолози, които разчитат на това, да периодизират детското развитие, да изиграят малко повече с кризите. Според психоанализата няма кризи. Това са периоди, защото иначе е много тъжен този живот. Криза в криза в криза, накрая климакси, то всичко приключва. След това след климакса сигурно има и още нещо, не знам, но това не може да е житейска съдба по този начин. То не, че няма кризи, тук не е да избягаме от думата, но някак си за детето, ако се гледа от криза в криза, тогава по един начин то се развива. Ако се гледа с разбиране период в период, по друг начин. И ние сме разбрали в Зеления двор от малки вече до първи клас, как това знание може да работи за развитие, без да е психотерапия и психоанализа. Защото обичайни ситуации, те просто през подходящите думи правят така, че детето да продължи. Аз съм чувала различни неща и наистина все положителни отзиви, не че правя реклама в момента, искрено го казвам, за начина, по който работите в Зеления двор. Може ли вие да обобщите какво ви отличава, защото аз много така отстрани през мои познати и клиенти включително, които така от първо лице имат деца във вашата детска градина, са ми казвали неща. Но всъщност какво се различава базово от, да кажем, подхода в другите детски градини? Като за начало това, че има психоаналитик. Изглежда доста претенциозно това, което правим, но всъщност е естествено. Просто сме едни 90-100 години от Франция, като разстояние на знание и на практика. И затова някои моменти звучат леко екзотично и почти невъзможно. Като се започна от това, че знаем какво е професионална дистанция и че 2 годишни не ги гушкаме и не ги целуваме. Сигурна съм, че доста хора биха били скандализирани в момента. Да, но аз се държа възпитано всеки път. Сега малко ми е трудно, когато една майка дойде и каже, планирам да кърмя до 4, може ли да идва. И на мен ми е много трудно, защото пък има много хора, които вярват, че това е така и го пропагандират. И да мога да кажа, разбирам вашето желание, но е невъзможно детето да мине в някакво място за деца, докато има гърда. Защото не е само кърма, то са отношения. И
Тя по принцип психоанализата е скандална. Аз даже скоро си мислех, Фройд е скандализирал тогава с едни неща. Сега кое го прави толкова скандално? И по някакъв път си давам сметка, че образът ми е скандален. Чула съм с всякакви неща, от твърде критична и хладнокръвна до категорична и изискваща. Така изглежда, ама тя до той е писала за символигенните кастрации. Ако някой чете Всичко език и всичките й книги, какво е това? То е същото. Категорично, защото знаеш, че е така и защото си видял, че работи. Тази връзка аз ще задам един въпрос, който може да го възприемете като по-личен, така че преценете дали да отговорите, но вас лично какво ви мотивира да направите това място там такова каквото е? Тоест, понеже заговорихте за вашата собствена личност и... Така се свързва, защото освен това е ясно, че всяко място носи симптомите на създателя си. Да. И аз си давам сметка къде са симптоми, къде не. Но това, което ще продължим сега, е да го продължим в училище. Това училище Нювил, което пак е на Долто. Нямам култ към Долто. Тя е казала, че не иска да има самишленици и последователи, защото те ще седят винаги в сянката и нищо няма да могат да изобретят. Но я харесвам първо, защото това, което пише, това, което е живяла и в личния си, и в професионалния си живот. И защото този нюх към малкото дете в друг психоаналитик не съм го видяла. И защото така се е случило, че да познавам хората, които са работили с нея и през тях да мога да си говоря с нея тогава. Тя е била в началото на работата с бебета, в неонатология, изоставени бебета. И сега има хора, които продължават през нейния език, ако щете, защото ако я слушаме тя как говори и като ги слушам те как говорят, нали, това са хора от една кръвна група. Просто са приели каузата на бебетата, на децата и на истината и не се интересуват колко крайно категорични, изискващи или нарцистични изглеждат. Сега, понеже започнахме, пак ще го продължим това. Всяка Ванга ми излезе, нали, в ума. Тя също е била категорична и безпрекословна в това, което мисли, но е това. Тя е била сигурна в това, аз съм сигурна в това. Нито е добре, нито е зле, то е това. Но все повече изглежда категорично и крайно, защото мекотата на другите подходи минава всякакви граници. Всъщност да, сега се замислям, че действително в момента вероятно би се възприело като скандално, точно заради наличието на другата крайност. Колкото по-меко е нещо, другото има риск най-малкото да не бъде разбрано или да бъде сведено до арогантност. И много често, когато си говоря с някой, казвам сега къде е моята арогантност. Защото трябва да можеш да усетиш другия в погледа, в желанието му, независимо какво работя и дали съм професор, това няма никакво значение. Но това да усетиш добронамереността от другия се оказва вече изключително трудно упражнение. И затова дали ще продължим с това училище Нювил или не, то сега ще се разбере, но е изключително вдъхновяващо да се види как едно дете си го видял на година и 2-3 месеца и родителите му. Живял си заедно с него, с тях до 5, 6, 7 и въобще това е един живот заедно. Училището Нювил, както и Зелената къща, защото всичко е направено на този модел, то не е учене извадено от контекста. То е живеене в общност, заедно и ученето като част от живота. Винаги, когато ученето се превърне в инструмент, а ние това го живеем, системата пропада. Защото детето спира да живее или родителя нахлува в неговия свят и почва да учи заедно с него и става пак отново първокласник. А как допринася? Ако един родител с квалификациите си, с всичко, което може, изведнъж пак трябва да стане първи клас и да пише ченгелчета и някой му обяснил, че за да е добър родител, трябва да е търпелив, трябва да отделя 4 часа, трябва и да чете римушки, а той има страшен травматизъм от собственото си детство и като чуе римушки и направо му ида да избяга с 200. Кой е доволен от това? Какъв живот е това? Някакво повторение на едни и същи събития, уж по различен начин. Това означава ли, че се стремите и в Зеления двор да имате индивидуален подход и в предстоящото училище ще бъде
двигател това и така стремеш. Това е най-голямото клише в педагогиката. Вие ме питате зеления двор, аз обаче разказвам за всичко, нали, наоколо като цяло. Аз не съм сигурна дали мога да обясня точно какво е, така че може да разкажете. Но това за мен е повод малко да го свържем с общото. Най-първото правило в педагогиката е индивидуален подход. Как става обаче е сложността на това да се случи. Не може да има индивидуален подход, ако ще трябва да живееш в група. Не можеш да следваш темпото на най-бавния, ако ще развиваш най-бързия. Не може една група да учи френски, както учат децата там, и да трябва да спрат да напредват, защото някой тепърва започва. Според мен, така както и в факултета по педагогика са ме учили, нали, образованието трябва да бъде ориентирано към тези, които най-добре се справят. Има една история за средния ученик, около който се балансират и бавните, и бързите, обаче този ученик вече не съществува. Той е описан, но вече го няма. Той е като в обществото. Или бързо се справяш, или отпадаш. И всяка една система сега трябва да избере към кои ще е ориентирана. Официално, нали, особено частните места, те са ориентирани към най-добрите. Не е възможно това. Защото темпото, ние знаем, то също казва, че е катастрофа, ако някое дете порасне преждевременно. Изисква се да се хване едно темпо общо. В този смисъл не е въпрос индивидуалния подход при развитието на децата, а въпросът е как той да отпадне и да няма нужда от него по начин, по който се прокламира. Защото това е гранично с пропагандата. Ние имаме индивидуално отношение към детето. Тук оставяме децата да водят. Това са лозунги. Замислих се, аз съм психодраматерапевт, съм водила групи, не за деца, за възрастни. И отново има го вероятно и при вас. Все пак този индивидуален подход, но не по начина, по който го обяснявате, защото действително в един момент се следва процеса на групата. Така или иначе. Но това не изключва. Аз го казах по-скоро с оглед на това, че действително е трудно да разпределяме някакви периоди при децата. Сега това дете е в този период и в тази група възрастова трябва да правят. Не, Монтесори е казала от 2 до 9 години. За мен е ясно, че от 2 до 4 е добро разделение, от 2 до 4 плюс и после от 5 до 9 или от 6 до 9, както е Нювил, защото не е като тогава, когато Монтесори е писала и е смятала, че това е възможно на едно място. И в крайна сметка, ако стана ясно, че свободата не работи и ако приемем, че ученето в крайна сметка е свързано и с леко насилие над личността, защото може да си представите какво е да хване химикалката, да боли, да има мазол, обаче да трябва да може да пропише първия срок на първи клас. Не питаме дали е добре или зле, просто казваме това трябва да се направи и точка, защото детето трябва да е грамотно. Така че това настояване, без да е насилие и това все пак да бъде свързано с желанието на детето е нещо изключително важно. В този смисъл индивидуалният подход при малките деца е да речем някакъв план за развитие на 3 месеца, в който не се настоява, просто се дава това време, за да се види детето по основни сфери. Психосоциално, емоционално, сензорно-моторно. В Зеления двор още преди много време първото място, където започнахме да реализираме, вече имаше школа на Весела Банова по релационна психомоторика и тя направи изключително много, обучавайки екипите в домовете за деца. След това 2-3 души продължиха да правят това и на Бранева и още 1-2, които май напоследък не. Но това бяха първите години, в които можеше да се направи връзка между психоанализата и релационната психомоторика. Това е страхотно знание, което обаче не знам защо в България някакси релационната психомоторика се извади от психоанализата, което има го, но съвсем различно е, когато човек си обяснява движението на детето по друг начин, т.е. психоаналитичен. И това е изключително важно, защото ние знаем, че детето, ако не познава и не усеща тялото си и няма изграден образ и схема на тялото, после нито математиката, нито българския ще имат шанс. Не защото детето е глупаво, защото просто има и други въпроси, през които не е преминало или е преминало по някакъв друг начин. Така че знаем какво трябва да стане до 4 години, за да може
детето до 4 трябва да е самостоятелно, даже до 2 е добре да държи лъжица, да се обува само, да слиза по стълби, да може да разбира и да говори. И това, което забелязвам от COVID насам е, че на децата им се губи 2 години в развитието. Идвали се за прием деца на 5 годишни, майките с очакване, че ще седат наоколо и че ако детето не се храни, някой ще го нахрани на 5. Ние това знаем, че трябва да се случи между година и 2-3 месеца и 2. Но това също става все по-трудно, защото нали, темпото на детето, памперса когато, храната когато, кърмането доколкото. А това, което споменахте за COVID, го отдавате на кое? Тази изолация и това... Всички промени, не само изолацията, които доведе... Загубата на социалното и на общуването, на този социален мутизъм, който се случи и на легитимиране на възможността да си сам и да си изплашен, за да живееш и да оцелееш. И тези хора, на които и без това им е било трудно да намерят думи към детето, след това става невъзможно. И от трета страна, нещо, което никога не съм вярвала, че в България толкова бързо ще нахлуе, това са антидепресантите. Преди 2 години в Америка вече е позволено официално да се дават антидепресанти на бебета. В България все повече хора в България разчитат на това. Връщайки го към връзката с детето, изглежда, нали, родителят се е вписал, някакси му се е редуцирала тревогата, успява, но дори да не се проявят страничните ефекти на антидепресанта, винаги връзката става с малко повече въпроси. В този смисъл, това да не се изисква от детето, да живее в една безкрайна неделя по пижами и от трета страна липсата на перспектива. Какво следва? Как да се разкаже този приятен живот на детето? А ние знаем от психоанализата, че когато обясняваме колко е зле и колко е трудно и колко е непоносимо, това е перверзия. Децата... Правихме едно ателие с студенти миналата година по професионално ориентиране и ги питаме как си го представят, къде ще работят ученици 8 клас. Говореха като изстрадали възрастни. Трябва да работя заради кредита, ще пътувам защото искам по-голямо жилище. Аз работя с такива хора около 20-25, да. Сякаш работата е една много тежка съдба, която е част от живота и някак трябва да се приеме. Тегоба. Тегоба, точно. Тогава детето, което има ресурс, обаче то не може само, как се тренира? За да може на 2 да прави това и това и това означава, че родителя трябва да е смел. И ако майката по принцип е малко по-плашлива и изтръпва цялата, като ви на къв баир и на каква люлка, пък тогава таткото казва, спокойно, аз ще ти кажа нещо. Жена ми. Сега вече всички са толкова тревожни, че гледате така вперени, защото много е забавно на детски площадки. Кръг деца, кръг родители около тях. Кой кого пази, не е ясно, но винаги има един, който пази. И това баналното държате с поглед, то седи до дълги години след това. Не може да направиш едно дете самостоятелно, ако го държиш с поглед. А последните години, сега има и реални въпроси. И въпреки, че като си припомним 90-те, 2000-та с краденето на деца, онова време, което беше, никога не е било по-малко, безопасно. Сега като каже някой, времената са такива много опасно, винаги е било опасно. Винаги е имало странни мъже по шлифери, винаги е имало пияни хора навсякъде, винаги е имало някакви, обичайни светски ситуации, но въпросът е как се е реагирало на тях, с каква свобода и с каква сигурност. Ако толкова всичко е несигурно, как да се развива това дете? Защото то би следвало да се развива в сигурност и в леко изискване. Да, като че ли акцента изобщо на отглеждането на деца масово е те да бъдат опазени в така
единия вариант, другия, разбира се, да са неглижирани, но да кажем, че в така по-позитивния вариант е да бъдат опазени, а не да бъдат научени как да живеят живота. Аз съм го казвала в подкаста много пъти и наистина вярвам в това, че главната задача като че ли на родителите е действително да го научат на живеене това дете. Първото му да дадат живота, не само физически и в емоционален план. Знам, че това вероятно не казва много. Но... не, напротив, ето сега ще го направя по-ясно. Още с раждането да се приключи с възглавниците навсякъде, за да не се завърти, да не падне, да се махнат обезопасителите на всяко ъгълче, дивана да не е най-страшното място в хола и всичките така наречени обезопасители, на каквото се сетите, от шкафове до контакти, да бъдат махнати. Сега една позната скоро ми каза, че няма много хейт в канала на подкаста, защото аз не съм скандална и сега вече можем да имаме претенцията, че ще скандализираме така. Не за другото. Ясно е, че контактът е опасен, но всички родители са разбрали, че не пипай, до никъде не води. Този порив на детето да разбере, то трябва да бъде пренасочен на някъде. И като застанеш малко отстрани и оставиш целия свят, ако стаята е света на детето, оставиш целия свят на разположение, най-малкото ще разбереш къде е порива и къде е желанието на детето. Има ли риск да падне? Вероятно, но ако този риск сега не се поеме, на 3 ще още по-трудно, защото ще хукне пред колата. На 14 обаче вече ще блъсне вратата и ще каже точка по въпроса. На 18 може и сватба да се вдигне в този бунт. Ако трябва да се направи връзка с детето, което е изключително и най-ценното в началото, това малко да се отдръпнеш от тревогата си, да го оставиш да види и малко да пофлиртуваш с детето, да не пипе, малко. Я да го видя с този контакт, кой не ме чува. Ела ти покажа как става с дупките. Виж сега тук в тая дупка ще пошием. И не е нужно да се знае за Монтесори материалите. Бабите не са знаели за това. Те са знаели, това се шие, има нещо се провира, връвчици, това. И децата са имали тая опитност. А сега всичко е почти стерилно, за да предпазва и почти по размерите, които някой си е сфантазирал, че са добре да бъдат. Аз харесвам Монтесори, но чета Монтесори в оригинал. Разбирам защо един предмет трябва 30 на 20 см. Обаче родителя не е нужно, защото той не е педагог и въобще нищо не му говори 30 на 20. В тяхната стая няма нужда от 30 на 20. Каквото има това, въпросът е как нещото придобива смисъл за детето. И това никой освен тях не може да го каже. Може би не случайно и често казваме за децата, че сме им купили най-скъпите и най-такива луксозни, модерни играчки, а пък на него, видиш ли, му е интересно да си играе с найлоновото пликче. Някак децата като че ли са ми показват именно това желание да се научават да живеят живота и околния свят да го изследват по начина, по който по най-обикновения начин. Те го могат. Да. Те го могат. Обаче аз тук имам притеснения, не знам къде. Можем ли да кажем нещо за това, къде е границата? Защото действително не съм сигурна доколко аудиторията си представя какво имахте и вие предвид, когато казахте, нали, да махнем обезопасители, възглавници и така нататък. Тоест, къде е тази граница? Все пак, разбира се, родителя в един момент реагира, но може би в начина и настройката предварителната, която има. Опита ми от една последна лекция, една жена ме срещна и каза, това е ужасно, което говорите. И аз питам, какво? Ето сега аз се напрегнах, че така ще бъде чуто. Какво съм казала? И тя каза, вие казахте, че майките не трябва да целуват децата си. Да. И аз казах, не казах това. Казах, че може би преди да се нахвърляте на едно бебе, като към биберон, който трябва да бъде изсмукано, може би трябва малко да му дадете време, да го погледнете, малко нещо да дойде като думи, малко вкъщи, някакви... И да се съобразите с границите му по този начин. Най-малкото. Да. Не съм казала, че не се целуват бебетата. Казах, че специалистите не е добре да ги целуват. Нали, сега го казвам. Не е добре. Има една сексуалност, която не може да бъде отречена. Един учител, независимо на малки или на големи деца, когато попадне в това, той прави от децата други личности, а не тези, които биха могли да бъдат. Така че и с обезопасителите и с всичко това, той е в този порядък.
Ако на някой не му е поносимо да държи контактите. Ясно обаче къде е заветната цел. Детето да може да разбере, да си играе с майката по друг начин и да знае, че ако иска да види какво е да вкараш едно нещо в друго, има варианти. Ако на една майка и се каже направете всичко това, а тя е тревожна, това не работи, то води до обратен ефект. Тук въпросът е как да стане така, че да е възможно. Но докато не е възможно, всичко да е обезопасено, за да може бебето да живее или детето да живее по начина, по който живее. Във връзка с целувките, прегръдките, се замислям и за специалисти много често, че може би не им достигат думи. Защото сега ми хрумва, че може да е интересно за слушателите на подкаста да кажем, че някои от физическите действия могат да бъдат облечени с думи по много добър начин. И отново съобразявайки и именно тази граница и тази дистанция. Не визирам отново с думи да опишем онова, което вие дадохте за пример, но не е задължителен физическия контакт винаги в едни такива взаимоотношения, визирам не генерално, естествено, между нас хората, но като че ли пак това буквалното е нужно, защото нещо друго не ни достига. Буквално да го нацелуваме, да го нагушкаме това дете там. Затова децата приемат майките си за големи акули, които ще ги сдъвкат. Вече няма червената шапчица, тя се изчерпа тая приказка. Сега приказката е за акулата. Толкова много деца харесват акули. Защо ли? Сериозно ли? Не знам. Да, това е сега образ за акулата. Гушкането и целуването е нахлуване в тялото и то за несъзнаваното означава проникване също така. Някой нахлува. Нещо нахлува. И миризмата нахлува. Допира нахлува. И това прави различни въпроси след това. Защо е нужно на възрастния? Това е много субективен въпрос. Ние знаем за несъзнаван избор на професия и аз имам горе-долу някакви наблюдения. Кой става педагог, кой става психолог, кой социален работник. Винаги има нещо интересно там някъде. Той да станеш психоаналитик има нещо интересно. И психотерапевт. Да. Просто шанса на терапевтите и аналитиците е да са разбрали и след това да са решили предвид това, което са разбрали, дали да продължат или да правят точно нещо друго. Както е казал Фройд, всички са в невроза до доказване на противното. Просто едни минават през това, други не понечват. Пък и в нашите среди, нека да си кажем, че това да говорим за невротици, че някой невротик е някакъв вид комплимент, като че ли по-скоро. Много сме здрави невротиците. Уж. Ако сме такива. И уж. Не знаем колко сме здрави и невротиците. Нещо друго важно, дали искате да си кажем. Аз, както във всеки епизод, съм си писала някакви неща, нямах нуждата, което не е случайно. Беше много приятно, плавно да си говорим, без да гледам каквито да било неща от тук. И като че ли нещо свързано с епизода и въобще за житейската история и тези напасвания в сюжетна линия. Дали ви се струва, че може да сме пропуснали, което си струва да го въведем в епизода. Понеже знам, че това нишката ви е в главата, ако нещо, иначе аз нямам... Във вашата глава какво е тогава, ако нещо искате да кажете или няма? Мисля, че добре. Добре, ако и в главите и на двете ни е края, тогава да сложим край на епизода. И с вас ще се видим в следващия епизод до тогава.